Здравейте на всички и добре дошли в днешния клип. Надявам се да си прекарали деня чудесно и следващия дал ще е по-хубав за вас. Но днес ще направим Setup Wars 12. Знам, че се радвате адски много. И също така искам да ви кажа, че от днес може да си закупите палове на Fortnite и на League of Legends. Ако ваше се разкъсва или просто не е кеф и отско, може да си поръчате от линковете долу в описанието паловете са адски яките, сами може да ги видите на екраните в момента. Също така може да си поръчате тениска FreeHugs до края на месеца, лимитиран модел. Намалени са на по 20 лева, пак казвам, линк е долу в описанието, ще има всички изписал. Адски яките работи, хора, ghost.clothing, вие сте. Ако си вземете нещо и ме тагнете, директно отивате на стори в двата ми профила. Без повече да губим време, ако имате сетъп и желате да го изпратите, dova992maimunsko@gmail.com и нека направо започваме. Ако желаете си купите игри, периферия, книги и много други интересни работи, може да го правите от OZON.BG с промокод GF3 за 10% намаление. Така, започваме с първия сетъп, който ни е изпратен от Гарк. Той има маспад на Буди, също така мишката му Буди V3, клавиатурата му е Буди, а що с нас слушалките, те са на Fortec. Мониторът му е Acer и също така има една готина чаша на GF3, т.е. моя. Ако желаете, може да пусне чаши, да, ако ви кефат, окей. Но стига съм говоря, нека преминем на компютъра. Вътре в него има iTroca 6100, също така видеокарта GTX 1050, а що с една сторонта е 16 GB. Пича, не е точно дали е DDR4, но според мен е DDR4, защото дъното поддържа такова. Като цяло бил да е добре подреден, няма какво да кажа по него, освен че пича може да си вземе просто едни слушалки по-хубави, защото просто тези in-ear слушалки поне мен ме бъдат ушите, не знам за другите как е. След това имаме един лаптоп, който ни е изпратил от Мартин Костадинов. Лаптопът е Acer Nitro 5, 5, както искате го наричате. В него има Ryzen 7700HQ, видеокарта Nvidia GTX 1050, 4 GB и също така има 8 GB DDR4 RAM. Що се отнася до периферията, той използва мишка Red Dragon. Също така маусът е на Red Dragon и слушалките са на сенсор, които за първи път чувам. Ами лаптоп изглежда доста добре, на масичката е доста почистено. Да, има кабели насам натам, обаче все пак това е лаптоп. Лично ме, сетъпът ме кефи, дори да е лаптоп. Може би единствено бихте препоръчал да си вземеш една отделна клавиатура, но както си пожелаеш, ако пътуваш на някъде не е нужно. След това имаме още един лаптоп, който ни е изпратен от IgorBG. Лаптоп е HP Omen 15, в който има Ryzen 7700HQ, който е 4-ядрен процесор, мина също така 4-ядрен процесор. Този път имаме 1050 Ti, 4 GB, 16 RAM, която е двойно повече от миналия лаптоп и също така има 256 GB SSD, не забравя да спомена, но там имаше 120 GB. Също така, що се отнася до периферията, той използва мишка Lenovo White Gaming, хедсета му на HyperX и мауспада му е на Bully. Отново доста готин лаптопче, много се кефа между другото на HP, по-точно поредицата им Omen. Мен лично много ме радват, като цяло името адски много ме радва. И няма какво да кажа, също пак бих ти казал и на теб, може да вземеш една клавиатурка, но ако ходиш някъде насам натам и не го ползваш толкова много във вас, няма смисъл. Пак казвам, не забравяйте, че може да вземете падове на Fortnite и League of Legends от линковете долу в описанието. И продължаваме със следващия билд, който е изпратен от Скрея Мойчо, да не съм го прочел правилно. Както и да е, нека започне с периферията. Той използва мишка Zoe EC1A, която е същата като моята. Мала спада му на HyperX Fury, а клавиатурата му отново на HyperX, която е Alloy FPS Pro. Що са най-зушалките му, те са Samsung, които са пак отново in-ear с тапички. Що се отнася до мониторът му, той е BenQ Zoe. Вътре в компютъра му има iTroca 8100 Coffee Lake и също така видеокарта му е GTX 1066 GB. Що се отнася до RAM паметта, тя е 8 GB. Отново добър подреден и солиден билд и... направи нещо за микрофона, моля ти се. Шегувам се и аз допреди карах с микрофон от 3 лева, но нещо, което съветвам и теб е да си вземеш едни нормални слушалки, защото от това ще се бъдат ушите, ако още не са те. И този път под номер 1 имаме Beast. В смисъл, това е най-здравото PC, което до сега са ми пращали в класациите. И като цяло не видях да е фейк, търсих в интернет подобни снимки и подобни периферии, но не намерих. Явно пиче е реал, в смисъл поздравления, откъде си изкарал парите, не знам за това PC. Обаче се настанете удобно и сега ще го видим всички заедно. Holy shit, пичи, има два компютъра, един за стриминг, другия гейминг. Така, нека направо започвам с периферията. Razer Naga Chroma, клавиатурата е Corsair K95 и пада му на Corsair, за сега нищо шокиращо, да, пада RGB. Така, нека започнем с компютъра му за стримане, в който има Intel Core i9-7940X 4,4 GHz. Този процесор струва около 2500 лева, което струва майка си и баща си.
така. След това вътре има 2080 Ti по 11 GB DDR5. Има 7 терабайта хард диск и 2 по 256 GB SSD. Така. Нека премине към гейминг PC-то. В него има i7 6700K, който е окупно 4,1 GHz, 16 RAM и GTX 1080 4 GB. Единственото нещо, което аз не разбирам е защо в PC-то му за стриминг и работа има 2080 Ti, а в гейминг PC-то има 1080, която не е толкова силна. Обаче не знам, някой ако може да ми обясни долу в коментарите, ще е перфектно. И също така, Intel Core i9-ката е 10 ядрена. Интересен факт, пича, който ми е написал, е, че няма игра на 4K, когато играта поддържа SLI, да върви под 90 FPS. На 4K говорим, хора. Също така, интересно е да забележим, че кейсът му е Be Quiet и е лимитирана серия, 1785 кейс от общо 2000 направени. Може да видим, че пич има PlayStation, има лаптопи, iPhone X и като цяло Rich Kid. Пич, не знам откъде си тия пари, обаче този сетъп е мечта на всеки един геймър, стример и какъвто и да си. Нека не забравяме, че използва два монитора. Единият е Acer ROG Ultralight Gaming монитор, а втория е LG 4K, това дори е телевизор. 32 инчов. Не, просто той е пич, избери от тук, смисъл, това са си адски много пари. Пича стримва, твича му Midnight, може да го проверите, ако искате, ако не ми верате, че е реал. И да, брои хора, че гледахте, това беше за днешната класация, просто това е билд, вау. Не забравяйте да се абонирате, да оставите по един лайк, изпращайте ми вашите сетъпи, независимо дали са силни, слаби или каквито и да са. Гледам да включвам колкото се може повече сетъпи, да има всякакво разнообразие хора и всички да могат да участват. Пак ви благодаря за участието на всички. Не забравяйте, линква ще имам долу описанието за социалните ми мрежи, както също си купите тениски, палове и каквото си пожелаете хора. Пак казвам благодаря ви, приятен ден and don't forget to stay cool.